планинските проходи ще има условия за образуване на поледици. Ще духа умерен до силен вятър от изток по високите и открити части от югоизток. Максималната температура на височина 1200 метра ще е 4 градуса, на 2000 метра около -2. През следващите дни ще бъде облачно с валежи, предимно от дъжд на повече места в Южна България, където има и повишена вероятност да бъдат значителни по количество. Вятърът ще остане от северо-изток, в източните райони ще бъде умерен и силен. В петък валежите временно ще спрат, най-късно в северо-източните райони. Дневните температури ще се повишат с 2-3 градуса.
защото там на места в часовете след полунощ облачността се разнесе временно и намаля, и така в Благоевград и Петрич температурата е около -1. В София е едва най-топло отново е по Черноморието, Варна и Бургас 6 градуса, в Ахтопол 9. За днес остава в сила предупреждение от първа и втора степен за значителни валежи. Ето сега виждате и тези.
останат под 10 градуса. По Черноморието ще бъде облачно, ветровито и с валежи от дъжд. По южното крайбрежие количествата ще са значителни. Ще духа умерен, временно силен североизточен вятър. Вълнението ще бъде 3-4 бала. В планините ще има валежи под 1200 метра от дъжд и през деня по старопланинските проходи ще има условия за образуване на поледици. Умерен до силен вятър от изток по високите открити части от югоизток. Максималната температура на височина 1200 метра ще е 4 градуса. През следващите дни ще бъде облачно с валежи и дъжд на повече Такава е прогнозата